И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Clash Royale и днешния епизод ще отваряме отново честове, но този път ще бъде клан честа. Също така съм приготвил и един Magical чест, който ми е в другия акаунт, т.е. в мейн акаунта. Тук виждаме донетите. New event има за Double Elixir Challenge. Окей. Сега какво има тук в този профил, който по принцип снимам? Free честове, нека да ги отвориме. Нищо интересно, още един път. Пак нищо интересно, този го пускаме да се отвори. И тук явим това. Воу, даже и 5 не ми се падна. Нищо. Абсолютно нищо интересно. Така, ето го клан честа, преди няма и 2 часа беше запълнен. Браво на всички момчета от клана, просто са мега активните и по този начин наистина много ме радват. Браво на тях. Само искам нещо да видя тук. Малко ми е студено и почва на трепера. 9 лева, 9, 3. Това ще е 9. Какво да искам? Значи берберина ще искам. Ще събираме за берберина 10 лева, какво се прави. Така. Гледайте само, още като реквест съм, гледайте какво става. Гледайте само какво става. Ей, това е клан за мен, разбирате ли? Обаче не може да се напълни до края. Очаквах да се напълни до края, нищо. Сега какво правим, ще кикваме хора. Защото казах, че който не направи 20 крончета за клан честа, ще бъде кикнат. Я ми сега кой не е направил 20 крончета надолу, надолу, надолу. Така, тук, ето тук. Значи, ето това момче, Grasshopper, Clashmaster, VictorBG и Money. Тези са били нови, затова те не са участвали за клан честа. Така че, ето, виждате, сами кикваме ги, защото не са били активни за клан честа. Аз предварително предупредих всеки, който не атакува за клан честа, ще бъде кикнат. И ето, затова го правя в клип, за да видите. Само че малко бавно става така, но питам се. Така, останаха двама, Grasshopper и последния. Така, последния е Clashmaster. Така, има 4 свободни места, но вие като гледате този клип, най-вероятно отново клана ще бъде фул. То винаги така става. Сега, какво виждате тук? Кокича. Кокича е бил мега активния за клан честа. Виждате 307. Ако си спомняте от първия клип, доколкото аз си спомням поне, той беше и за първия клан чест така най-активен. Това момче общо взето е много активен за клан честа. Искам да му видя донейтите. Ако и при донейтите е така, явиме. Трябва да е тук някъде. Така, не мога да намеря се още. Някъде надолу ли е, какво става? What? Къде е? Аз ли не го виждам нещо? А, ето го. 446 донейти има. И при донейтите е много активен. Това момче общо взето виждате. И при донейтите е активен, и при кланчест е активен. Значи, Кокич, ако гледаш този клип, ако се представяш все така на ниво, най-вероятно може да те направя колидър. Но искам много да внимаваш кои хора пускаш в клана. И ако някой е напуснал клана, след това да не го приемаш. Еми, това е общо взето за клана. Това сме хората, видяхте. Само да видя дали има някой за елдер. Някой така с над повечко донейти. 510 си елдер. 579. Викчо Клаш. Айде, това момче ще го направим. Елдер. Нека да се радва.
Друг... 774 дъпчо. Ама то си елдер. Така, друг... Друг има ли? Друг така с 500 донейт някъде? Няма, добре. Значи това е. Еми хора, много от хората им са паднали легендари карти и така нашата цел е да ни се падне легендари карта. Много искам да ми се падне легендари карта. Надявам се да се падне, кажете... Чакайте. Нека един път да кажат. Кажете хай на YouTube. Целта ни е да ни се падне легендари карта или нещо хубаво. Айде, отваряме. 3000 голд. О, да. 47 тесли. Един гвард. Един балон. О, отключихме клон картата. Това е много. 104 нормални берберина. 25 бомб таура. 27 мускетара. Тройни мускетари. 3 уича. Уау, това е много хубаво. Този уича 4 лева ще върши много добра работа, между другото. Ако естествено намери още 4 карти. И последната карта, да видим каква ще ни се падне. 316 гоблина. О, мага, нямам думи просто. Просто нямам думи. Еми, пак съм доволен на тези уичове, тройните мускетари, клон картата. Даже и този... Как се наричаше? Само да видя. Забравих му името сега. Балона. Балона също така ще върши работа. Трети левел 2000. Не, сега няма да го донетнем. Тук иска 4000 голд. 4000 голд. 4000 голд. Я видя нещо друго. Не искам още за канона давам 4000 голд. Малко... Нещо друго. Примерно... Хокрайдера може да ми върши работа. Royal Giant... Хокрайдера мисля, че ще ми свърши работа. О, да! 7 лево Хокрайдера, веднага му намираме приложение. Ето тук. И ето така става... Общо взето, дека. Ще видим какво ще направим. Какво става тук? Мускетар, така. Доста хора са саднати, но какво да се направи? Така хора, минаваме към следващия ми профил, т.е. мейн профил. Там има клан чест и magical чест. Вече съм с мейн профила и виждате тук какво става. Има един magical чест, който чака да се отвори. И също така с мейн профила съм 2923 трофея. Много малко ми остава до 3000 трофея. Това е мега якото. Да отворим този голден чест. 5000 голд имам. Yes. Нищо интересно. Отиваме към клан честа. 3000, о, 8000 голд имам, ще имам нещо да апгрейдвам. Yes, yes, бе. Запчето incoming. Ще стане 10 лева. Така, нещо интересно. 235 тесли, омага. А забелязахте ли, нито една епик карта не ми се падна, май. Казах, забелязахте ли, нито една епик карта не ми се падна и точно крайната ми се падна 5 уича, което е много супер. Четвърти левел уич, дами и господа. Само трябва да го апгрейдна. Нека да отворим и този magical chest. 500 gold. 3 скелетона. What the fuck? 11 берберена. 6 фурни. 60 тесли. Напълнах ми се с тесли, значи. Xbox.
13 мега минион, това горе-долу е добре. И последната карта... Два голема. Нямам думи. Добре, еми това е. От два клан чест и един Magical чест не ми се падна Legendary. Садната история малко, но нищо. Сега, тук да видим какво става. 4000 за Уича, който ще го събера после. В смисъл 4000 е по-възможно, отколкото 8000. Тук само да погледна и другите. 8000 за Бомберман, да не съм лудове. Гледаме другите. 4000 за Балона. 4000 за Giant Skeletona. 8000 за нормалните бербени. 4000 за Rage Spell-а. Абе... 8000 за Royal Giant, 10 лево. Оф, не знам, но то Royal Giant е много изкушаващ по принцип. Но аз си казах, това ми е целта, защото Запа 17 демидж отгоре и ще мога да сваля Minion хордовете от един път. Това е мега якото, така че дигаме го. 10 левел зап. Ето това е. 10 левел зап. Вече имам 10 левел Minion хордове, 10 левел Elite Berberine, 10 левел зап. Остана Fire Spirit да го дигна 10 левел. И да. А този Witch като го дигна 4 левел, ще го сложа от местото на мускетара, защото мускетара не върши много работа. Така, и дайте направим една атака за така за накрая на клипа, да таман да тесваме новия дек с 10 левел зап. Десети левел съперник, няма лошо. Мъка. Пускаме изненадата. Единия се насочи към кулата, обаче другия не знае къде се намира. Воу. Какво да направя сега? Е така ще направя. И така ще направя. Това е най-доброто решение, което измислих, но рип. Четвърти левел Witch, виждате ли какво прави сега? Какво да правя сега? Пускаме това тук, защото този Ice Wizard ме дразни. Тук този Giant ще го пуснем. И един мускетар. Сега какво правиш? Сега какво правиш този Witch? Този Witch какво ще направи сега? Взимайте 10 лева миньони. А? Какво ще правиш? Какво ще правиш? Запли ще ми удриш. Взимай тоя демидж, бе. Изяж го, бе. Ей това е. Ей това е. Изи. Чакайте да му се смея на накрая. Добре. Еми... Окей, хора, общо взето това беше от клипчето. Надявам се да ви е харесал клипа. Дали ще мога да съберем 500 лайка на този клип? Изцяло зависи от вас. И ще видим в... Само да видим. 2400. Добре, приеха го, окей. И ще видим в следващия клип. Чао!